даде резултат. В момента в Русенския университет работят над 400 души. Професор Велизара Пенчева беше категорична, че университета винаги е имал добра финансова дисциплина и благодарение на това ще може да се повишат заплатите на служителите. Тя беше категорична, че през следващата календарна година висшето учебно заведение ще продължи да се развива. Очакванията са до месец октомври следващата година да има 5 нови съвместни програми с чуждестранни студенти. Това се случва след като през тази година Русенският университет стана партньор на Тараклийския университет. С разкриването на филиала ни във Видин през тази година, решението на Министерски съвет, така смело с колегите си можем да кажем, че Русе става Дунавската академична столица на страната. По думите на професор Пенчева, проектите, по които са работили, са помогнали за развитието на висшето учебно заведение, за подобряване на материалната база, което пък позволява провеждане на научни изследвания и усъвременяване на лабораторната база. За следващата година се очаква да има повече пари и за студентите. Ние имаме докторанти, тяхната стипендия се увеличава от 450 на 500, както и на студентите, приети по 103-то постановление, там на 200, мисля, че са от 150 на 200 се увеличава, а останалите средства ще бъдат за българските студенти. Завишение ще има и в средствата за фонд научни изследвания и издръжка.